חשוב, זה עדיין קשה ומאוד כואב הדבר הזה. Много болезнено и за сега много трудно да се преживее това нещо. הדלקתי נר אחד גדול ועוד נר קטן לתינוק. Запалил е голяма свеж за жена си и малка свеж за нероденото си дете. Шим Шапан. יצחק שיר. Бихте ли се върнал? בעלה של כוכבה שלי. Може ли да оставите цялото изречение да си каже? לחזור לכאן, לנוח, לטיול. כשאני אחזור לתל, אז אין בעיה. קודם כל שנחזור לתל בכלל. שנחזור לעצמי. Той казва, че първо трябва да дойде на себе си и след това да реши дали може да дойде на екскурзия на почивка в България. Още не се е възстановила цялата правна ситуация. כמו שאתם רואים, זה מאוד קשה פה לכולם. וזה היו ילדים, 26, 28, כולם פה היו ילדים שרצו קצת לטייל בעולם. Че всички почиващи, които са били в автобуса, са били млади хора и са дошли просто да се разходят, да дойдат на екскурзия, се случи такова нещастие. И много трудно, много трудно. Започва церемонията. Спасибо, да.